Решение. Remember what Това the е. fun is? Спомните ли си какво е предначастието? CEO, thank you very much. Управителят, благодаря ви. Много е удовлетворително, когато се разбират основните точки. Това е управителят. Той винаги работи. Дори когато очите са затворени, говорене с себе си, планиране, анализ, винаги продължава. Той обикновено не почива. Това е умствено приказване, което продължава вашия мозък. По време на процеса на трансцендиране, виждаме повече от това и в предната част на мозъка също. Гледайте това при човек, който седи с затворени очи, това е нещо, което става човек, който е медитирал дълго време, и това е стила на функциониране на медитацията. Това става все по-голяма и естествена част при другите функции на мозъка. Цялостното функциониране на мозъка и това преживяване, което мистър Линч и доктор Хегелин обясняваха, будност, блаженство, неограниченост, себедостатъчност, енергия, всичко това става достъпно за всичко, което правите. Сега ще помолим Шейн да започне трансценденталната медитация. Това, което виждаме тук, е наистина забележително. Обикновено не може да видим такова нещо. Ако има специалисти по ЕЕГ с републиката, съм сигурен, че питате откъде идва това. Тази много висока амплитуда на алфа активността в предната част на мозъка и забележете как тя следва това, което е в задната част на мозъка. Вижте как върви нагоре и надолу тук и по същия начин върви нагоре и надолу отзад. Тук също. Целият мозък сякаш влиза в синхрон, в единна цялостност на функциониране, цялостно функциониране на мозъка. И това е, което се намира под това преживяване на будност, пробуденост. И забележете също как това се вижда тук продължение на целия запис, тези цели 8 секунди. Това е преживяването, това е състоянието на мозъка, което се получава, когато медитирате. Нека да оставим Шейн да медитира още няколко минути и ще продължим. Забележете тези цикли тук. Има много повече от тази глобална алфа. Тук изчезва, тук отново се появява. Целият процес е много динамичен с ума, който се успокоява, после отново излиза и пак се успокоява. Запознаваме се отблизо с цялото това ниво на живот. Сега това, което ще направим, ще помолим Шейн да спре да медитира за около минута и после да си отвори очите. Така че точката, която се надявам, че сте успели да видите, е, че с практиката на TM става нещо, което наистина забележително. Че тази част на мозъка, която обикновено винаги е активна, където винаги имаме тази много бърза активност, както виждаме сега, когато Шейн излиза от медитация, тя може да бъде почиваща и може да бъде будна. Целият мозък може да функционира като едно цялостно функциониране на мозъка. И тъй като непрекъснато създавате и пресъздавате вашите мозъчни връзки, този опит помага да се създаде нов вид връзки. Какъв ще бъде вашият мозък, когато завършите? Ние създадохме карта за интегрирането на мозъка, за да се опитаме да го измерим. Тази карта пита какво е влиянието на цялостния ви опит в университета. Влиянието на оценките и на опитностите, които получавате, създават някои местни връзки на конкретно с мозъка ви, но какво е положението с това основно равнище на цялостност? Цялостното функциониране на мозъка допълва вашата диплома. Бих искал да оставя с една мисъл. Връщаме се към мотива на магиосника от Оз. Тук имаме магиосника от Оз, който възнаграждава плашилото. Спомните ли си какво искаше плашилото? Той искаше мозък. И спомните ли си какво направи той? Той се пожертва, оставяйки се да бъде изгорен до смърт и да бъде разчупен от маймуните, да му изтръгна сламата. И всичко това, за да получи мозък. И вижте какво получава той. Парче хартия. Така че това, което ви казваме, не бъдете доволни от получаването просто на парче хартия от вашия университет. Благодаря ви.
Thank you very much. Много ви благодаря. Ще поканя Дейвид да отговори на още някои въпроси за медитацията и неговата фондация за образование, основаващата се на съзнанието за световен мир, но в случай, че това мина покрай вас много бързо, аз съм гледал мозъчната активност в продължение на много-много години в контекста на нашия институт за изследване на мозъка в Института за мозъка, съзнание и познание. Това преживяване на предната и лявата част, предната и задната част на мозъка и на целия мозък на практика, които навлизат дълбока кохерентност, е напълно уникално за това преживяване на неограниченото съзнание. То може дори да обясни защо съзнанието може да бъде толкова субективно локализирано, когато тази малка част на мозъка не е координирана с тази част, която и да било друга част, и преживяването на разширението, възприятието и неограниченото съзнание, когато целият мозък функционира синхронно. Това е един изключителен резултат, който можете да откриете откъси от него и много дългогодишни медитатори. Има практики, които водят до този вид активност, но те не са много. И обикновено след дълго време, след около 4 месеца редовна практика на трансценденталната медитация, тази способност на придобиване на неограничено съзнание и преживяване на чисто творчество е напълно здраво, напълно устойчиво. Това, което става след това, е просто преживяването на неограниченото съзнание. Чистото съзнание отвътре става по-стабилно, така че по време на най-дълбокия сън или динамичното сънуване, или динамичната активност, или дори анестезия, човек никога не губи нишката на преживяването на собствената си неограничена вътрешна природа. И с това идва усещане на голяма несъкрушимост и сила. Втората част на фондацията на Дейвид Линч се отнася за образованието, основаващо се на съзнанието и създаването на световен мир. И това е голяма цел на Дейвид Линч. Това не е идея с големина на топка за голф, това е голяма идея. И това е много прост подход. Трудно е да имаме световен мир без индивиди, които са в мир със себе си. Трудно е да имаме зелена гора без зелени дървета. Ако има резервуар от единство и мир отвътре, нека хората да имат това преживяване и да започнат да оживяват мира и да излъчат мир, както запалената кружка излъчва светлина. И това е наистина важна част от фондацията на Дейвид Линч. Ето защо толкова съм умен да създадем голяма група от хора, които могат да достигнат до това преживяване, да обучим много хора да медитират. Ето защо сме наистина развълнувани за изследователски проект в Вашингтон, в Американ университет и други, защото веднага ще имаме най-малко 500 студенти и след това няколко хиляди, допринасяйки малко мир за град, който не е мирен. И това, което е важно, съществува научно доказан, имам предвид, задълбочено документиран преливен ефект на медитацията. Неизбежно имаме влияние върху своите приятели, тези, които обичаме. Ако достатъчно хора се включат цялата образователна атмосфера на студентски град или дори града, или дори на страната, така че преливният ефект е много важен. Ако имаме още 5 часа, можем да говорим за механизмите, чрез които се докосваме ние други, въздействаме ние на други, дори на големи разстояния. Но това в крайна сметка има общо с факта, че в нашата същност, нашето собствено съзнание, ние сме едно. Съзнанието е поле и влиянието от тук се разпространява като радиовълна на практика в обществената среда и донася мир. Точно както паниката може да се разпростре в стаята или паниката може да се разпростре в града, мир, спокойствие и единство могат да се разпространят в града, в обществото, в нацията. Ако хората, вземащи решения във Вашингтон, вземат политически решения, основавайки се на атмосфера на страх и напрежение, това е вида политика, която ще получим. Независимо дали имаме работа с ядрено разоръжаване или глобално затопляне, или става дума за въпроси за война или мир, това е вида политика, която получаваме. Така че ако не можем да накараме Джордж Буш, например, да медитира, бих желал да го заобиколя в град, който всъщност си е вакциниран срещу тази остра ограниченост на възприятието. Извинете ме.
да създадем среда, в която по-добри и по-живот подкрепящи, живот подравнящи решения да бъдат направени за света. Но Вашингтон не е единствения стресиран град и това не са единствените студенти, които искат да опитат това прекрасно преживяване на растящо съзнание, така че Дейвид Линч е създал голяма фондация с голяма цел да бъде сигурен, че всички училища от 5-ти клас до докторска степен, всеки, който иска това преживяване, може да го получи лесно. В American University, например, това е курс, който се кредитира и студентите, финансовата помощ за студентите и всичките различни помощи, които университетът може да привлече, за да преподаде тази техника, се събира. Искам да благодаря на Дейвид Линч много за това, за донасенето на това преживяване на все повече и повече хора по целия свят и да го поканя отново да отговори на въпроси за медитацията и неговите цели и неговата фондация. Дейвид Линч. Thank you. Благодаря ви. Are there any questions? Има ли въпроси? Well, we'll go home. Кога да се върнем вкъщи? Yes. Да. Hi, my name is Jen Morrow. Здравейте, казвам се Джейн Маро. Как сте? Вие и вашата фондация дискутирате ефектите, които трансценденталната медитация може да имат върху средни колежани, например, но какъв е случай с хора, които не започват с чист лист хартия, а с нацапан лист хартия? Например, хора, които имат депресия или умствени увреждания, или болестта за дефицит на вниманието, какво бихте препоръчвали? Или работил при някой, който, например, едва може да се концентрира? Със сигурност ще работи. И правят изследвания за това и Сарина, искаш ми Сарина да е тук. Доктор Джон Хеглин знае повече за тези изследвания, отколкото аз, но това е цялостно преживяване. Така че когато чуете, това е цялостно така, това е цялостно преживяване, полето на единство. И то подобрява всички пътища на живота. И това работи при всякакви видове проблеми с ученето. И в днешно време децата получават много стрес. И много-много тези неща се проявяват на все по-ниска възраст. И тези хора също биват изследвани. И това просто връща нещата. Има един човек, доктор Ръдърфорд, в Вашингтон. Той е въвел трансценденталната медитация в 3 училища. Първи път училището е било пълно с насилие. Имало е стрелби, самоубийства, всичко, за което всички ние знаем. Той казва, моят персонал започна да медитира, моите учители започнаха да медитират, моите ученици започнаха да медитират и видях как всичко се обърна. Има друго училище, Детройт, на Таки училище, това го даваха по NBC. Той въвел трансценденталната медитация преди 8 или 9 години и децата медитирали 10 минути сутринта заедно, 10 минути след обеда и това обърнало нещата. Училището е блаженно училище и тези деца излизат от него и получават много, много голям успех. Това е нещо, което работи. Hi, Mr. Lynch. How are you doing? Good, how are you? Добре, а вие? I thought Blue Velvet was really cool, by the way. Мисля, че синьо кадифе беше много хубав, между прочим. Бог да ви благослови. My question is, въпросът ми е, what words might you say to someone, какви думи бихте казали на някого, на индивидите, които са толкова завладяни от чувства на негативност и скептицизъм, които биват въвеждани в тези нови идеи, need to sort of и аз също, един вид обмисляйки да поема нов път. Скептицизмът е много-много добър. Има толкова много мошенници по света. Трябва да сте скептични. Но не трябва да сте скептични за нещо, след като сте го разгледали, което е добро. Ако този скептицизъм не те държи на страна от нещо добро, задавайте въпроси, проверете го, погледнете изследванията,